Бих искала вашето тяло на Терминатор. Тогава няма да сте толкова арогантен. Какво за Бога? Престанете да ми имитирате. Боже мили, това съм аз. Аз съм жена. Клаудия, успокой се. Мама беше права. Не трябваше да пия толкова вино на вечеря. Знам какво става тук. Вие ме хипнотизирахте. Току-що искахте да си разменим телата. Превърнахте ме в първокласна истеричка с провиснала кожа. Ало? Пръстените ли? Какви пръстени? По дяволите пръстените. Мама, кажете й, че ще дойда веднага. Кажете й го. Какво правите? Това е моята кола. Взимам я назаем, заради сватбата на сестра си. Само през трупа ми. Не бива да закъснявам. Не бива да закъснявам. О, Боже! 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 Трябва да има логично обяснение. О, не! Какъв ужас! Ужас! Сигурно е скрита камера. Естер! Слава Богу. Слава Богу, Естер. Не знам откъде ме познавате, но не може да паркирате тук. Това е мястото на Бено Якобиц. Естер, това съм аз, Бено. Обади се веднага на полицията. Онази никаквица ми взе тялото и колата. Бесен съм. Вижте какво. Ненавиждам пияни жени посред бял ден. Да не вземете наркотици. Естер, скъпа, прояви малко разум. Аз съм Бено Якобиц. Сметката ми е 33 34 29 301, а личният ми номер, който имат само родителите ми и ти, е 455729. Хайде, размърдай се. Веднага! Права сте, ще извикам полиция. Естер, чакай малко. Пуснете ме! И слушай ме. Тук имаше една жена. Тя взе тялото ми, а аз се озовах в нейното, ясно? Само да се обадя, ще дойдат двама мили господа да ви сложат стабилна жилетка. Естер, аз съм ти гадже. Заедно сме от година. Тормозиш ме, искаш да се женим. Обожаваш какао със сметана, мразиш лук. Освен това имаш бенка, сърчице на задника си. Имаш ли нещо против да седна до теб? Само не си мисли, че ме е страх от теб. Какво ти става? Аз съм Ливия, голямата ти любов. Когато скъсах с теб, плака с дни. А да ти е хрумвало, че може би съм плакала от радост. Ами, ако случайно променя мнението си. Ако още веднъж ме хванеш така, ще ти щупя кокалите, разбра ли? Добре, успокой се, Клаудия. Добре, аз не съм светец, но с онзи нещастник няма да те бъде. И защо не, Дон Корлеоне? Само го виж, богаташ с Мерцедес, важна клечка. Няма да има време за теб, вечно ще е по конференции. Той се присмива на хора като теб. Иска само потвърждение, нови сделки, нови коли, нови гаджета. Чакай малко, ами огромният натиск, на който е подложен?
Под твърдата му убивка се крие мил човек. Помисли ли за това? Помисли ли? Клаудия, ти искаш семейство. Боже, няма го.